Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт и реших да направя този клип, за да ви кажа, че почвам да снимам, дано да харесат моите клипове и сега почваме да играем. Казах да почваме да играем. Сега. Ако заредя по-бързо, ще е много хубаво. И заради най-накрая. Аз съм с някакъв смешен скин и без диск излязох. Защото като нещо ми стана и когато вляза да сменя скина, нещо става, натискам и ми изхвърля директно от играта. Сега ще бъдем малко дърво, да ви направим крафтинг тейбъл, или както другите го наричат Workbench. Нещо бъгна. Не, защо го сложа? Какво става тук? Слаб ми е нета ли? Коне. Овца. А така ме. А така. Зайци, не мога да настигна. И този клип може да е кратък, защото няма много време. И затова пещера ли видях? О, не. Това пещера ли? Не. Още овце на късмет. Гледай. Ще сумите 2, но и 3 става. А така. Къде ме? Така, имам 2 вълна. Така. Аре, умри ме. Чуя се, дали да съберем още малко дърво? Не, ще направим направо крафтинг. И ако искате да знаете, аз играя най-новата версия 0.17.01 на телефон. Защото компютъра ми не е геймърски като вашите и не мога просто да се позволя. Така направихме вече легло. Опа, защо направих още един? Не да сложа легло, това е. Много бъгъв тел. Също е някъде тук. Или можеше да остави онзи и да стоя с този. Много съм просто. Така. Какво да направим сега? Да намерим хубаво място за къща. Или просто в някаква пещера. Ако има. Разбира се. Лава. Наистина. What the fuck? Не вярвам тук да има диаманти. Още лава. Тук пък вода. До лава.
или вода? Лава, вода. Не, никъде. Дано да е пещера, а не е дупка с вода. Да, овце. Храна. Само да се направя настройките, хора. И аз може да снимам по 10, по 15 минути на ден. Ако искате повече, само пишете. И моля ви, харесвайте моите клипчета, защото това ми беше мечта от малък. Да снимам видеоклипове. И просто сега ми е много хубаво. А пък ще ми стане още по-хубаво, когато почна да снимам клипове. Или някой ги хареса. Разбира се. Аз къщата може да не я правя, може да я построя. Нещо стана. Поцелуйте ми намаляха. Фъпс или как ми пише горе. Село. Намерих село, е. Намерих село, отивам. Я. Първо да видим какво има в ковачницата. И моите клипчета, както казах, че са по 10-15 минути. Сега как да скача там. Май беше по-хубаво, когато бях с квадратчето. После. Ухо! Това са много хубави работи. Сега да ги вземем. Да поставим тук крафтинг. Къде да ни е къщата? Кой е хакар? Хей. Не падай. Защо взех и двете каски? И голда. Да се поставим някъде легото. Но защо не го нямам? Settings. Normal diffused. На хард ли искаш? Да прозорче. Че идеално. Така. Сега. Да знаете, аз съм просто 11 годишен, който иска да снима. Така да си направя градка. И
това беше всичко от мен.